Само тия ли букуци взех? Нямаше друго. Как така, бе? Поне имаше ли скара? Бяха затворили. Сори, шефе. Ще теба! Ако разберат, че са работили... Има ли вариант са да вземе кюфтета? Май тапиш са. Ще взема от тия кристали за жената. Мамицата ти е еврейска. Няма да пегам! По-рано ядох бобец. Баща ми го беше изготвил много хубав. С чесън. Разкарай се от тука. Тия диаманти ще ме направят богат. Май аз съм еврей.